Здравейте, фанатици! Ето ме тука сам! Почваме кариерата! Забрихте за какво става въпрос. Не знаем до къде сме стигнали. Бавиме се, имаме няколко сериозни причини да се бавиме с кариерата и като цяло с клиповете, но съм тука и не се отказвам. Продължавам напред. Започваме, приятели, срещу отбора на Брайтън. Да видиме с какъв състав да излезнеме за срещата. Искам да започнем офанзивно още от началото и за това сега ще видим с каква формация да излезнем. Това ще бъде системата 4-2-3-1. Решил съм, приятели, да излезна с този състав и с тази схема. Лукако да сваля топки и да подава на Рашфорд, а той с бързината си да ги вкарва. Марсиал ще играе отляво, отдясно Лингард. Пуснали сме Ерик Баи на мястото на Варан. Трансферната рекордна покупка Варан за сега не оправдава очакванията и затова е на пейката. Време е за победа! Трябва да започнем вече с победите, защото нещата не отиват на добре. Отбора на Брайтън е претенциозният отбор на Брайтън. Приема нашия отбор, който не е в добра форма и най-вече аз не съм в добра форма. Много приятен стадион за игра. Добра атмосфера. Ето го нашия състав. Казах ви го вече преди началото на срещата. Надеждата ми е най-вече в Маркъс Рашфорд. Искам той да направи добър матч. Младата надежда на отбора. На върха на атаката, а зад него Ромео Лукако. Първа грешка от нашите. Възможност за Брайтън. Добър изстрел. Трябва вече да спрем с тези грешки. Няма за кога, няма време за губене. Трябва да се играе сериозно. Отново грешка на Пол Погба. Адски слабо играя, когато трябва да подавам. Все още не съм свикнал. И тук какво можеше да се случи? Антонио Валенсия трябва да се намесва тук. Атака по левия фланг. Отбора на Брайтън атакува. Опитват. Няма да се дадат без бой, то е ясно. Атака Лингард. Минал по десния фланг. Антони Марсиал. Грешно подаване, но все пак топката е в нашите. Пол Погба. Възможност за изстрел на Пол Погба! Атака. Лингард с топката. Добри финтове тук на Лингард. Защо с левия, а не с десния крак? Щеше да има по-добър изстрел, ако беше с десния крак. Ъгълът беше предпоставка за десен крак, а не за ляв крак. Все пак атакуваме, все пак топката е в нас. Антони Марсиал, спасяване отново. Покупитихме се. Защо ни вкарват такъв гол по дяволите? Защо беше този карамбол? Защо топката стигна до този играч? И защо ни вкарват? 45-та минута. 1-0 за отбора на Брайтън. Жалко наистина. Сякаш от нищото дойде този гол. Някакъв изстрел се получи там. Рикошет от Ерик Баи и наказаха тази наша грешка. Нямаше никак Давид Дахея по-добре да се намеси. Този удар беше в неговия обсек по дяволите. Жалко. И ще започнем с гол пасив през втората част. Да видим все пак дали можем да го върнем до края на първата. Пол Погба с изстрел. Гредата се разтриса след това удар. Тук можеше да изравним. И второто полувреме да започне по-леко за нас. Ъгов удар все пак. Защо не дадоха да продължим? Грешно решение на съдята да спре точно в този момент. Не мога да кажа, че съм недоволен от отбора, но просто топката така и не влиза. 1-0 за Брайтън през първата част. Започваме така, както играхме до сега. Но дай Боже да дойдат и головете. Ромео Лукако! Време е за гол! Не! Не и този път!
Като че ли малко съм объркал състава, Ромео Лукако беше пуснат под десния фланг. Това си е моя грешка, мислех, че играта ме ги ротира. В крайна сметка аз съм този, който не е видял. И сега направихме нужните промени, да видим дали ще тръгне играта. Да видим дали ще изравним и един на един. 50-та минута, най-накрая. Най-накрая вкарваме гол, Антони Марсиал. Ето това е. Ето че можем. И все пак играем срещу непретенциозния отбор на Брайтън. Не сме готови все още за големите мачове. Но с подобни голове, с подобни изигравания ще дойдат и големите успехи. Ето го това извеждане, хладнокръвно завършване на Антони Марсиал. Клиничен завършек от него, браво! Важното е в нападение да сме добри, да вкараме повече от противника! Ще го направим ли? Матчът е прекрасен, бих казал аз. Не знам какво ще кажете, вие напишете в коментарите. Ромео Лукако! Гредата за втори път спасява отбора на Брайтън. Антонио Валенсия трябва да се намесва. Не го прави по най-добрия начин. Възможно за центриране от отбора на Брайтън. Отново онази грешка, която се повтаря за пореден път. И топката отива на крака на играч на отбора на Брайтън. Наказват ни за пореден път. Грешките не спират. Не знам до кога ще продължи това нещо, приятели. Не знам. Дано в скоро време да ги изчистим, защото все пак е началото на сезона. Отново рикошет. Отново топката отиде в играч на Брайтън. И отново познатата картинка. 2 на 1. Започваме с ултра атакинг. Няма какво да губиме просто. Лукако. Лукако с топката. Спасяване на вратара на Брайтън. Така и не разбрах неговото име. Бернардо ли се казва? Съжалявам, не съм запознат с отбора на Брайтън. Агов удар. Но искам да разбера неговото име, като го видя сега. 2 на 2! 2 на 2! Браво! Неманя Матич бележи. Прекрасно, прекрасно центриране от Агов удар. И 67-та минута. Изравняваме резултата. Можем! Ето че можем! Пол Погба центрира. Ето го и това отскачане на Неманя Матич. И гол за нас. 2 на 2. Няма да се дадем без бой, приятели. Колкото и грешки да направим в защита, важното е да вкараме с един повече от съперника. А с мачовете ще изчистим и грешките. Няма къде да се ходи. Възможност за центриране. Добре, че и тук нямаше рикошет от ръката на Ерик Баи. Вече имаше два такива и два гола за отбора на Брайтън. Лингард там с някакви нескопосани действия. Защо подаде в тази ключова зона пропуск? Пропуск на отбора на Брайтън. Няма ли да е там Ромело Лукако вече да свали една топка? Най-накрая изпълнява функцията, за която е там Алекси Санчес. Айде, Ромео Лукако, 3 на 2, 80-та минута. Най-накрая сработи така желаната тактика. Ромео Лукако свали топката, Алекси Санчес тръгна, Ромео Лукако от втора позиция се включи и отбеляза този така жадуван гол. Ето, вижте отново. Обърнете внимание. Прекрасен завършек от страна на Ромео Лукако. Нямаше шанс вратарът на Брайтън да реагира и 3 на 2 за нашите. Хайде, момчета! Можем да вземем тези 3 точки, жизнено важни. Перфектно подаване, приятели! Перфектно подаване, обаче има засада. Много тънка, може би. Да видим все пак. Не, засадата си е голяма, идеята е добра, но засада имаше. Дано съдята да свири вече матча. Да свири края. Браво на нашите. 3 на 2 победа. Изключително важна победа за нас. Да видим статистиката от матча. Надиграхме отбора на Брайтън, но не бих казал, че е категорично, тъй като много грешки бяха допуснати. Неманя Матич, играч на матча. Прекрасно за този футболист.
Най-вероятно сега ще искате да ме биете, защото епизода свършва до тук. Но не отбивам номера. Още утре ви пускам матча срещу отбора на Тотнам. А защо епизода е толкова? Ще ви кажа, защото не ги гледате като са повече от 6-7 минути, разбирате ли? Някои искате да са по 15, по 20 минути, аз да ви ги пусна, вие няма да ги гледате. Аз виждам статистиката, така че, приятели, аз ви ги пускам по-късички, за да ми ги гледате по-добре, по-редовно, но да го гледате, отколкото да пускаме 20 минути днеска, а вие да не го гледате. Затова, следващия път, отбора на Тотнам, и не забравяйте камбанката и абониране. Продължаваме напред. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care.